Отслабнах с 6 кг за един месец благодарение на Slim Shake. Замествах 2 от своите хранения сутрин и вечер с Slim Shake, а за обяд хапвах нещо здравословно и балансирано. Изключих от менюто си всички пакетирани храни и газирани напитки. Още през първата седмица усещането за подут стомах и тежест изчезнаха, като се чувствах лека и изпълнена с енергия. Само 215 калории, Slim Shake съдържа всички необходими витамини и минерали и тялото ни не се лишава от ценните вещества. Точно заради това и не чувствах глад, а напротив, дори и желанието за нещо сладичко постоянно изчезна. Приемам Slim Shake по два начина. Първият е, разбира се, като се го правя под формата на шейк с 200 мл нискомаслено прясно мляко. А когато искам да разнообразя, го правя под формата на пудинг, но с 100 мл. Най-хубавото е, че мога да го взема с мен навсякъде и дори в най-динамичните дни да не оставам гладна. Изпробвах почти всички вкусове, като фаворит ми е ваниля. Избери свой любим вкус и го поръчай на Slim Shake BG.